Върху какво работиш сега? Ами, лилито, това е. Радна работа. Довършвам. Тя къде ще бъде поставена? Кое? Фигурата на Лили. А, та ще вземе да си я слага където си иска. Да, тя е за Лили като подарък. Да. Мислиш ли, че Лили заслужава да й се направи нещо голямо при живе в София? Бе, как да не заслужава? Със сигурност заслужаваме. На колко години стана чапа? Аз ли? Да. На 76. Ти къде беше роден? Разкажи просто за себе си. Ами, аз съм роден в Добруджа, във Вълчи дол, Варненско. Ма там са раждани и дядо ми, и баща ми, и аз. Просто Добруджа е моето място и толкова. Как ти хрумна? Към кога започна тази работа и желанието за София и за академията? Гледай се, тя е историята бая дълга. Страхувам се да не е скучна. Баща ми нищо, че е ражен във Вълчи дол, той беше авиатор. Така и съответно войната го заварва в Ямбол, участва в нея, там в последната фаза, дори една нощна битка над Кавала има с англичаните, тогава сме били с германците, съюзници. И толкова от Ямбол, обаче той си взима естествено най-хубавото момиче, моята майка. Тя няма нищо против авиатора и той завежда в Вълчи дол. Майната си, там чак. Там се раждам и аз, сестричката ми. Но войната е свършила вече, ни правяхме нагледна агитация. Аз от онова време мога да нарисувам по памет Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, Димитров, всичките тия. Баща ми беше художник, после. Пишехме лозунги като изоглавени. Какви лозунги, помниш? Еми, какви? Слава на БКП, слава на КПСС, Сталин значи мир. Такива. Още не знаех да чета, когато пишех тия лозунги, съвсем малък. И от малък се знаех, че стана художник. Това е. Баща ми с това се занимаваше. Отвориха театъра в Провадия. Татко и майка отидоха в театъра. Баща ми художник, майка ми актриса. И от театър на театър, Провадия, в Търговище, в Разград, та накрая в Силистра чак. И аз тук завърших художествената гимназия с 300 зора, защото като малък аз знаех, че съм най-добрия там в Провадия. От мен по-добър нямаше, но като дойдохме тук в София вече, като видях какво правят моите връстници, се отчаях напълно. Аз така не мога да рисувам в никакъв случай. Се наложи да наваксвам много. Направих го. Та после академията имах голям късмет в гимназията още да имам един преподавател, даскал, Петър Рамаданов, един скулптор и живописец, с невероятна култура човек. Много добър той е. Като завършва тук академията, го пращат на специализация в Италия. Правил е декорите на първата
суперпродукция филмова Бен Хур, ама той освен всичко е бил приятел с Николай Райнов, с Гео Милев, бе с цвета на българската интелигенция. В училище, в академията пречеше ли ти идеологията? Какво? Идеологията, която, с която... Аз изпита по КПСС ми го дадоха. Те не можах да го взема. Не мога да си позволя да прочита така дебела книга. То само глупости. От всичко там, което се спомням, че секретара на областния московски комитет е бил един Винокуров, а пък председател другарката Цхакая. Такива глупости само съм запомнил и нищо друго. Така че накрая ме го дадоха изпита, защото вече завършвам, имам там по всички специални предмети, освен шестица, друга оценка нямам. А видиш ли, той е идиотски КПСС, не мога да го взема. Ма той не беше само той. И БКП, история на БКП, и политикономия. Абе, само глупости. Какво, от какъв зор ще ги учим? Те не можа да разбера, ма дадоха ми ги, де. Дадоха ми ги, приключи всичко. Абе, хубаво беше. Правихме студентски балове страхотни. Защо по-нататък това се свърши? Значи това с консерваторията и ВИТИС. Едни празници студентски невероятни. Ние рисувахме, бандараците свираха, после штурците, е така, такива работи. И всичко това умря. Значи имаше някакъв ентусиазъм за кратко и толкова. Можем ли да изредим сега нещата на Чапа, които са символи тук в София? Да се опитаме да изредим големите. Бе, в София... И не само в София. Знам, че имаш в Ермитажа. О, не само там. Практически се прочух така, когато спечелих два големи конкурса в Япония, там за скулптура на открито, на музея Хаконе. От цял свят участват 800-900 души, за 7-8 награди. Това са всичките. И самият факт, че си номиниран, вече е голяма работа. И на първия конкурс беше за такава реалистична скулптура на името на Роден. Тогава направих това стъпало с Штореца. Втория конкурс беше за абстрактна скулптура на името на Хенри Мур. Там пък ми дадоха награда за съвършенство. Какво повече? И естествено, че се прочух. И там имам много работа. Аз там имах, Бог да го прости, най-големия колекционер, който имаше над 35 мои работи. Изобщо така съществувах. Почнаха да ми правят поръчки и станах приятел с главния архитект на Токио и на Япония после, Китагава. Хубаво беше. Славни времена. Ми минах. Какво да направим? Не са, защото в момента, където да се обърнеш, има твои прекрасни неща в градската среда. Тук при нас не само. Трудна работа. Когато трябваше да правя Света София, голямата, Светия Синод беше против мене. Значи не била християнска работата. Езическа била. Такива глупости. Сега, на кого да обяснявам? Аз ще правя символа на София, а не религиозно повествование. Няма такова нещо. И колегията ми, и тя беше против мене.
И тук наскоро трябваше да направим едни фигури на Алеко Константинов и на Бай Ганю. Възпротивиха се против това, как може Бай Ганю такъв отвратителен образ. И не стана работата. Това. Коригираха го, махнаха Бай Ганю. Кои са те? Еми, мои колеги, общественици, така, какво да направиш? Много, много неща са спряни, но не можаха да станат. Това е отделен въпрос. Доста станаха. Ето славейковците си седат, голямата Света София, вече никой не казва, че е езическа, отдавна свикнаха. Наскоро тук за втори път похитиха Аполон Медикус. Аз искам за това да дадеш оценка, защото ти беше много гневен, видяхте. Кой краде статуите? Еби, отдъде знам. Не, може би има образ такъв, който не по име, а някакъв образ. Няма такова нещо. Те просто късмет, че не е нарязана и да се продаде като метал. Това е. Те не крадат, защото искат да имат статуя на чапа. А, не. Боже, това е последното, което... Няма такова нещо. Метала. Ето, това искам да коментираш. Как така метала стана по-ценен от изкуството? И то великото изкуство. Еми, така е, тук е така. Какво се случи с този народ, че така пропадна, защото така не беше преди? Много цигани дойдоха тук. Върнаха се по родните си места и крадат. Това е. Колкото и така недостойно да звучи, това е истината. Усеща се като нападнат от варварите. Защото не е само една да ти е открадната. Бе, как бе? Пред Свети Седмочисленици, иначе шмаем се. Афарос, той няма и 50 метра от министерството там, вътрешното. Значи те са ги пазили да могат да я откраднат. Изобщо в България се краде. Това е цялата работа. Ма защо? Ами, може би няма. Достатъчно. Няма ами сега, тая сутрин прочетох, че Филип Трифонов, такъв голям актьор, казва, аз много скоро ще почна да ровя по кофите. Няма пари, 170 лева му е пенсията и как да живее този човек и да се смята за артист. Това са глупости. Много ми е тъжно, че трябва да приказвам такива неща, ама това е. А ти беше и гневен. Ами как няма да съм гневен, бе, брате? То, може ли такова нещо? Това е кощунство, бе. Как така? Че аз не случайно казах, слава Богу, че Света София е толкова нависоко, та не могат да я свалят и ще я нарежат и ще я продадат и изобщо... ще му се невини, не ми се приказва. Ама аз имам още по-лоша новина, защото влизам в къщите на хората, нали съм журналист. Да. И виждам мебели, скъпи мебели. Да, да. А на стените няма нищо, няма една картина, една статуетка, книга, лавица няма вече. Еми няма. Защо това се случи? Защо? Как? Ти си мъдрец. Българина пропадна духом много. Защо? Но, ами хаде. Не знам. Не се ядоси, може би, защото... Сега чета, препоръчитам. Преоткривам разни работи. Сигурно за трети път записки по български въстания. Но то винаги е било така. Няма грешка. Просто... Българин е много крив човек. Жалко, че трябва да го кажа, не знам кой път, ама това е истината. Да, ама без носталгия по соца, защото ние с тебе не сме носталгици по соца, нали? А, не. Тогава имаше все пак някакъв ред и имаше, ценяха творците, не е ли така? Еми, понеже трябва да се пази режима... Беше по-строго. Да.
Ма, стига толкова. Ма искаме да направим филм, а не просто репортаж. Не дай бе, какъв филм ще правиш? Ами, именно защото цениме това, което вършиш. Не искаме да те няма, разбираш, и просто пиш, те те крадат. И в един момент това кара да няма писатели, да няма художници, да няма поети. Те отидоха да продават пици. Разбираш, и в един момент, ако махнем и ония славни времена, в които ти си работил, работили са колеги, работили са писатели, поети, разбираш ли? Така е. Какво ще стане от тази държава? Аз страхувам, че то е станало. Какво е станало? Лошото бе, най-лошото. Как се нарича това лошото? Такова пълно безхаберие. Най-лошото се нарича смърт обикновено. Смърт има ли тук? Смъртта е избавление, не е. Как? не е лошо. Аз се чакам. Чакай смъртта, защо вече? Защото загубих най-скъпите си хора. Какво да правя тук? Още малко, довърша каквото имам и толкова. Ама ти си млад, много хора, на това е творческа зрялост в момента. Това е, може да направиш още стотици неща. Окюравях синото око, зъбите ми изпадаха. Какво да приказвам повече? За какво? И за какво да съм оцая тук? Ако ги няма децата ми, внуците, нищичко не ме задържа. Нищо. И сега така противоестествено е да посегна сам на себе си. Ще дочакам. Обиден ли си малко на народа, на епохата? Има ли обида в теб? Не. Не. Каквото е трябвало се е случило. Ема трябва ли да се краде Аполон Медикус? Как трябва? Това не може, не трябва да се случва никога. Не трябва, не е само той. Направихме там на Ангел Кънчев подписателите в градинката отвличането на Европа. Там толкова хубаво беше, така радост. С Радичков откривахме всичко това. На бърза ръка откраднаха. Изчезна? Да, изчезна. И то, какво става? Посред нощ, някъде към 3 часа е било посред нощ, почват с щанги да събарят и успяват да откъртят, обаче с една така плоча, каменна на основата, и много тежка. Тя като пада долу, произвежда някакъв грозен шум, страшен шум. Всички са се извадили от прозорците до кръста да видят какво става. Били са 2-3 души, опитали се да дигнат, но не могат. Тежка и зарязали там. Това е спасява. След това пристига полицията на разсъмване и я прибират там в близкото полицейско. И там стоя 6 години или не мога така. Не можем да я върнем на място. Имало производство против неизвестен извършител. И край. Това е. И не я дават. Сиди там в един коридор. Улика по делото. Да. И с моя архитект какво ли не направихме? И общината тук. Не може. Каквото каже полицията, той. И години минаха, накрая, тук наскоро, няма година, един грък взе там, където беше клозета, направи един локал, нещо много хубаво заведение, красиво, да, и той я върна. Той успя, ние не можахме. Авторите, да не знам какво е направил. Платила. Това е. И сега стои там, ама... Ето.
И как да върви работата тук? Не върви, не може да. То няма желание, бе, никой не ще. А то има и символ в това. Отвличат Европа. Те я отвличат. Такива работи. Кой заслужава да бъде поставен на улицата? Има ли имена, които би искал да видиш поставени на улицата като техни скулптори? Естествен раз, може би, както започна да ги правиш тази вълна. Да има, ето както пред телевизията там на брата Прошек. Поискаха го, ама пак със зор стана. И направи ги, сега им се радват. Ама зор е за тебе. Да. А кой от съвременниците ни заслужава, говорихме преди малко за Лили Иванова, кой заслужава да бъде изваден на улицата и да му се направи? Или може би някой, който е починал? Не знае. Не знае. Не съм аз това, който ще кажа. Ама ти си пазител на историята. Знам, че не харесваш никакви такива определения за себе си, но когато направиш Света София, когато направиш Алеко, ти пазиш онова, което трябва да се помни. Монументалната памет е това. Радой, да, ето такива. Да. Кой е като Радой, който сега заслужава да му се дигне? Еми няма такъв. Ей го на Радичков. Като ли пепел падна върху името му, бе. Какво беше той нещо? Много бързо тук се забравят тези неща. Това как се нарича? Обругаване ли? Еми да. Обругаване. Има ли някаква... Ти казваш, сякаш България няма никакво бъдеще. Може би защото остаряваме и затова така мислим. Има ли бъдеще тая страна? От твоята гледна точка, твоето камбанария. Тук си на високо в центъра на София. Не, трябва да... Някак си... Не знам, се отворим към света. То тук все нещо притиснато, все нещо липсва. Мъка. Защо тъй не знам. И то зато и няма и шанс. Ето, младите хора напускат България да живеят другаде по света. Дъртаци като мене ще пукнат наскоро. Цигани колкото искаш. Ей, страшно бъдеще. В Господ вярваш ли? Да. Само там е спасението му. Абе, ние в един момент явно говориме и за политика, защото може би политиката е проблем. Бе, политиката. Политиката е средство за съществуване на сърцемите. Това е. Какво е това? Толкова много депутати на толкова малка държава. Божечко. Това е глупаво. Те. Една четвърт са много. И само дрънкат там. Не, няма шанс тук. Не са ли ти предлагали да влизаш в политиката? Не си ли мислил да влизаш? Да, три пъти са ми предлагали, ама... Депутат? Как ще, трябва да съм идиот. Защо? Еми не мога аз с уния сърце ми да седа един до друг и да участвам в глупости. Помниш ли Фелини? Правил си глава на Фелини, нали глава беше? Да. Как няма да го помня, това е велик човек. Бе, имам късмет. Имаш, да? Да, голям късмет имам, защото съм общувал с страхотни хора, невероятни. Изброихме тук Радой, Борис Димовски, Тончо Жечев, Антон, да. Дончев, да? Радичков. Самотен ли си? В интелектуален план. В смисъл, самотен ли си? Естествено. Преди малко каза, че
да си налееме по едно. Нашето поколение, по-младите, умират от пиене. Ти видя, сега почина Ласкин. Е. Алкохола спасение ли е някакво за твореца? Абе, ако прекаляваш, не, не. Ма аз не мога да не пия, аз си пия и това е. Просто аз не съм алкохолик, че аз съм пияница, това е друго нещо. Чак такава въпиюща нужда нямам от той, но всеки ден си, тук където погледнеш, пълно са шишета, носят ми ги, изпиваме ги, това е. Кое му е лошото? Сега се усмихна, стана весел, стана поп, стана ти приятно. Да. Не бе, няма лошо, това кан, че е спасение някакво, защото то разрежда напрежението. Е, така е, отпуска. Кой ти се иска да увековечиш? Ти си творец. Сега искаш някой, който сме пропуснали ние обикновените. Кого искаш да увековечиш? То мина времето, трябваше до сега да се направи един монумент на цар Борис. Покръстител. Покръстител, не трети, Борис първи. Всичките Борисовци. Всичките Борисовци. Да. Заради християнството ни предполагам, да. Да. Той е политик обаче. Аз говорих за хора от културата. Съвременници твои. Ти ги увековечаваш, човек. Бе, на който е трябвало съм направил по един портрет, правя един поклон, на който е нужно, на който трябва толкова. Е, децата ми да продължават. Да. Може ли човек да дойде при тебе да си поръча бюст? Си поръча статуя? Ами, непрекъснато. Това правиш в момента, в смисъл? Да. И къде ги слагат? Те все пак са такива лични, те са сигурно... Еми, къде те искат да ги слагат? Аз не съм той, който. Да. Аз мога да ги правя и толкова. Ето сега, примерно, Лили Иванова, хубаво. Значи, тя заслужава, тя велика. Показаха ми една фотография, точно в тая поза. Аз не съм измислил нищо. Просто само трябваше да я направя такава. Много си скромен. Ти разбираш ли колко си скромен? Да? Не съм толкова скромен. не съм. Скромността краси допълнително човека, ама не е работа. Не е хубаво да си скромен. Защото не само че се качат на главата, ами и така се и сират. Това е. Кво си пожелаваш? Както казваха съветските другари, така, мир, но траен и справедлив. Добре, искахме да говорим за Людмила, за Тодор Живков, за тия неща. Ей, за Людмила аз искам. Да? Защото тя беше страхотна. Сега Тодор Живков, мир на праха му, който се облажил от неговото царуване, успял. Много не са успели, но Людмила беше изключителен човек. Не само така умна, ами енергична, амбициозна. Сега само един факт ще кажа, който така малцина го знаят. На нея се дължи Дома на хумора в Габрово, който е световна институция. Неотразимо. Никой не го отрича. И ако не беше тя, просто нямаше да стане. Никога. Тя веднага намери там двама изключителни хора от Габрово. Кмета на Габрово, който беше архитект и се казваше Карл Кандулков. Със странното име Карл Кандулков, а шефа на
дома на хумора, се казваше Стефан Фартунов. Тия странни имена Людмила ги привлече и направиха заедно този дом на хумора, който казвам е световна институция. Никой не го отрича. И, невероятно. Ако не беше, тя няма да стане. А Кандулков, нали, кмета на това, той пък имал първо нещастието, след това късмета, да е бил в Бухенвалд и оцелял. И дето се казва, той имаше много повече заслуги от другите политици, гаулайтери, такива, дето толкова много се блъскат по гърдите. Или да бъде член на ЦК, на политбюро и т.н. Нямаше как да му откажат такова нещо. Той пожела да бъде кмет на Габрово, усея Габрово с скулптури. Изобщо Габрово е едно такова знаменито място, благодарение на такива хора. Защо сега не можем така? Защо сега не го правим? Не удара, знам. Бедни ли сме или сме глупави? Не знам. Или се отказахме, чап? Еми то... То като те налегне умората... Може да се каже, че целият народ е уморен. Може ли това да се каже? Ма тия, които са амбициозни и които им се бачкат, те нищо не правят. Те искат да бъдат политици, да пълнят гущи, да дадат ценни указания от парламента. Казахте с толкова много. От какъв зор? А за какво мечтаеш? Последен въпрос. Ами, какво мечтаем? Да не се разболяваме и такива работи. Да не тежа на децата си, на внуците. Това ми е мечтата. То не остана, аз вече го казах. Така че, ако има някакви амбиции, те са глупост. Как така? На моя хал е смешно. Затова ще пиваме по-малко, ще хапваме. Ето, моя приятел, агента Тенев, такива хубави манджи готви, заедно ги едем. И как няма да пинем? Разбира се. Ти пиеш от малък. Да, аз от 3 годишен пия. От 3 годишен пиеш? Да. Как така? Еми, къщи винаги е имало. И аз съм искал така пръчето. Давали са ми, това е. Искам ти пожелая да си жив и здрав и надежда. Благодаря. Благодаря, ама... Да, жив, но непременно здрав, иначе неща... Ти си ценител на женската красота, да? Е, хубава работа. На какво? На мъжката? Има кой? Сега има такава мода, нали друга мода дойде. Е, да се оправят. Аз съм страхувал моите деца да не са такива, защото си спомням, Бог да го прости, моя колега Тачо Дуков. Той си извеждаше кучето посред нощ, тук да го разхожда, само и само да не среща някой, който да го попита нещо за дим. Еми, да. Ето. Горкия се притесняваш. И аз съм се притеснявал. И когато всичко беше наред вече, ми олекна. Това е толкова честен разговор. Това е много хубаво. И аз се притеснявам да ти кажа. Некой път така. Защото това е мода. Тя взима децата. Абе как бе? Лоша работа. Тук най-напред най-лошото пристига. Какво да направим? Просто ние намираме и търсиме най-лошото. Ние сме... Еми,
Да, откриваме го. Днешното време не ти ли прилича като комунистическото време? Задължителните неща, тъпи лозунги, никой нищо не работи. Малко прилича на стария СОТ, почна да се оформя. То нищо не се е променило. От прочутия 9 септември 1944 година до ден днешен, едни и същи хора са били на върха. Това е. Какво беше? Преоблякал се Илия, погледнал се пак в тия. Да. Твоите ръце има ли ги някъде? Моите ръце ли? Изляти, да. Не. Те не са... Моите ръце са... Кофтите. Има хора с красиви ръце, нежни. Моите не са от този сорт.